Здравейте, мъжики, аз съм колкото и те ще поцъкаме с Валю ЦСКА. Нали бе, Валю? Нали бе? Колкото... За какво бе? Аз ще поставя линк в... описанието. Да, в описанието. Айде да почваме. Какво ще кажеш? Да, аз съм на 88. И аз съм на толкова. Давай. Много скоп, нали? Скоп ли е? Чакай, че аз не бях от скоп. Чакай. Ай, давай. Опа! Чакай, не ме стреляй. То се хакуе. Ари, давай. Да, човек. Каквото това? Оу! И бах, човек. Да, то съхър бати бъгнати. И сега хора ще ги разцепваме. Ще има разцепване. Гледай, човек, ти къде ходиш? За теб. Аз гледам да убиш него, но той е било респаун, тъйче. Оскол! Казвам човек, какво не ти ма кипиш на Оскол? И ко? Нали гледам Оскол? И той сега нямаш как да ти кажа, че съм бил Оскол, защото аз нали снимам. И ти не е Оскол. Оскол, бе! Той го снимах, човек. Искаш ли да пусна ти дета, аз ти го пуснах на тебе? Сега го пускам, не ме интересува, че хай играй с него, аз това е. Мей го, то е, сега влизам. Аз на тебе ти го пуснах, ще ти играй с него, сега ясно. Да. То с стика ти го насочва само капня. Гледай, то ме спавна такъв. То скак ме изнерви, човек. Ей сега. Ей хора, ей сега облети. Оскол, чули? Да, бе, да. Сега ще виж. Чакай, само да си тура микрофона малко по-настрани. Ей така. Ей сега гледайте хора, какво става. Аз се влизам, да знаеш. Да, човек. Сега иска да си пусна хака за хето, и какво стане? Кой е хак? Чай, че нещо мишката е бавно. Много бавно. Това е с оптика. Това е оптика, бе. Вало! Аз сега почвам с котиска. Да. Да, викат ми излезете двамата, аз какво направя? Вижте, Вало! Оцелица! Ще го видиш на клипа. Аз съм с оптика, човек. Си как ще играеш? Аз бях пуснал оптиката, честно. Аз се бях пуснал, ма ей сега ще видим. Виж го, човек! Ей сега! Какво ще? Ей сега тъго. Ей сега. Ако искаш да влезе към теб. Отколко е? Да, виж ти играеш с оптика. И аз съм искал. Сега не е точно го кажа да го пише слабо. Това ли си тая, бот? Аз я почвам с оптика по повечето пъти. Сега ще го кажа. Виж, човек, аз трябва да убия и двамата. Ще виж на клипа, че мишката ми бъгва малко. Аз съм долу ти дет. Сега. Да, Вало, аз бях там, много бърнах. Он е по-близо към теб. Аз минавам двойка, човек. Ти мине единица към този. Що?
искам да се... Няма човек. Опа, тяни, бе! Що мина към него и си пускам хака, иначе? Сам гледаш какво става. О, Вано, добре, бе, добре. Добре. Сега. Сега се връщай, хора. Така, върнахме се. Сега ще му покажа. С хака за хедшотове. Той не поиска. Вижте, човек! Той този начин не е бил той. Аз се избазиках. На неговия клип ще видите. На неговия клип ще видите колко бързо си пускам хака. Даже не съм си пускал нищо. Брати, спи да имаш човек. Виж, човек! Ако не беше пъгнала мишката, знаеш какво бях да те направя? Аз колко се късна ти двамата. Искаш ли сега ще види? Ха! Да. Да, човек! Вано, сега ще види! Чакай, че се търся само ети тук на мишка. Ево. Какво правиш? Виж, Вано да почвам. Аз мислех да се убия, докато тя по къмата чаках. What the fuck, човек? Това е пак ти бъгнатия сървър. Да, бе, като таковаш оръжието и трябва да цъкаш нож. Я виж, човек, той ваше бач как. Глей, и аз мога тъй. Ми че аз ще ида отстрани, човек, то вижда дали си там, много ясно. О, през стената! Да, с хака. Ще видиш от клипа какво стана. Ще видиш цялото положение от клипа. Само гледаш там. Не влизат всички цепа. Явно изтърсам. Само гледаш какво става. Човек, то знаеш и как. Заниманата говори. Да, човек! Виж, ако пъгва този тъй сървър, човек. Никой е трудата ни мишката. Вано е от друг сървър. Да. Да, на мен този бъгва и клавиатурата и мишката. То не си му бъгва като играе, но... Да, аз не правя за тъй. Виж, сега не мога да пусна разума. Да, прости, човек. И сега как си тук? Човек, бъгва. Сега ти беше от тебе, какво си да разговориш? И той беше. Сега хора отдалеча. Оу! Аз те оцелих преди те, ай сега. Ясно, сега спето един на другия, на теб пъначе бяга вашата вас. Защото човек, те двамата насипат. Бачхак. Заниманата говори. Човек, като сбърнати Факаю! Ай тихо, човек, сега се оплаква. Сега го направиш. То всеки може като чукаличка. Бача. Сега ще ви кажа, педали. Мачки. Какво, човек, то значи бачхак. Явиш. Той си. Аз ти хак. То трябва да съм на двамата сам. Гледай, човек, то с колко кърби. И аз не чуя кой има коли.
И как не те оцелих сега? Виж, човек. Да, човек, ти това много добре, аз колкото си. Да, човек. Лошо, оцелите! Това е точно годе. Заради мамата говори. Добре, това чак. Да, ти как ще стане? О, сколко? Да, как го знаеш? О, това тя тръгвам като море. Виж хаки. Значи тя тук. Направо ги разлазвали хора. Също не само пече. Качете се и вие чакалете нас, де. Що ти боиш? Не Не знам. мога, аз съм сам човек горе. Качи са горе и ти ни чакали, де. И ко? Ние сега веднага се качваме и те ядем. Ето знаеш, човек, аз тя при нашия, скоро играят с вас, то ви само чакалите. Ей! Аз спрям на пауза, клипа и си пускам хака и направо. Окей. Чекай ли како? Гледай ги, човек. А не ме интересува. И сега ще им. Кой хаки, кой ми? Кой хаки, кой ми? Ари бе, Варо, ще видим кой хаки, кой ми. Не се просто, клипа, аз ви ще пак горе. И да, става тук малко происшествие. Е, сега ще стане бял с тез. Къде сте, кучета? Ей, лати тук, ей! О, Варо, Кой ще стане? Че ме додеха. да, че. Кутия неща. Пред кутия ги ето ги. Айде да си постани лао и да видим какво ще става. Да си постани лао и да видим какво ще става. Тук се скачи баба му. Човек, сега да оцелих главата. Занимавната го... Гледай, човек!